Добър вечер на 10 октомври. Вие сте с Централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Все повече хора у нас страдат от психични заболявания, а най-разпространени са депресиите и тревожността. За сметка на това обаче са малко тези, които се обръщат за помощ към специалисти. Това съобщи в сутрешния блок на телевизия Черноморе психологът Ирена Николова на връх Световния ден на психичното здраве. Депресиите, фобиите и тревожността са сред най-разпространените у нас психични разстройства, каза в сутрешния блок на телевизия Черноморе психологът Ирена Николова. Често срещани не само в България са и депресивните хранителни разстройства. Чрез храната човек той полага в себе си, т.е. може да запълни празнина, дори чисто метафорично обяснено. Чрез нея може да се успокоява, може да насилва себе си, т.е. причинява се автоагресия. Може също да си мислим, че по този начин запълваме дадена празнина, че се успокояваме, че храната ще ни подейства по някакъв начин, т.е. че тя може да бъде нашия терапевт. А какви са симптомите, които подсказват на човек, че има такъв проблем? Може да се проявят в храненето, в смущения в съня, в натрапчеви мисли, в това човек да не може да се изпълнява достатъчно добре, примерно, професионалните отговорности, грижа за семейството, грижа за самия себе си, започва да изглежда зле, да има натрапчеви мисли, да се държи зле или, примерно, да изпитва апатия, да се затвори в себе си, да не желая повече да изпълнява неща, които са му доставяли удоволствие. Според Ирена Николова, българинът не обръща достатъчно внимание на своето психично здраве и неглижира проблема. На фона на нарастващия процент на хората, страдащи от някаква форма на психично разстройство, тези, които се обръщат за помощ към специалист, са малко. По-често това го правят жените. Николова изрази разочарованието си от факта, че често обществото дискриминира и подценява работата на психолога. Тя посъветва хората, потърсили подкрепа от такъв специалист, да бъдат по-търпеливи. Много от хората си представят, примерно идват с тая, нали, наивна представа, малко като от приказките, нали, че ние сме добрите феи или някакви там други митични същества. Когато идват при нас, ние сме с една турба, нали, с съвети, с решения или хапче като от Алиса в Страната на чудесата или Матрицата и влизат при нас в кабинета. Даваме съвета или хапчето, проблема се оправя и ако не се оправи примерно до 3 пъти или до 1 месец, че ние, нали, не ставаме и така нататък. По данни на Световната здравна организация, над 450 милиона души по света имат психични разстройства. Много често този проблем е на лице в икономически развитите страни. Там качеството на живот от материална гледна точка може да е добро, но цената, която плащат жителите за това, е доста висока на различни нива. И самото изискване от капитализма може да доведе до пагубни последствия, включително нарушаване на връзките с околните, защото се губи тази връзка, нали, дори с семействата. Профилактиката е от особено значение, тъй като всички сме подложени на ежедневен стрес, а той се счита за един от основните рискови фактори за нарушенията в психичното здраве и възникването на редица заболявания. Държавата също трябва да обърне сериозно внимание на този проблем, смята Ирена Николова. Училищата в страната са малко над 4300, само в 22% от тях има назначен психолог. Това показват данните на Просветното министерство. От образователното ведомство предвиждат от 1 януари да бъдат назначени близо 500 психолози. В повече от половината училища у нас липсва психолог, това показват данните на Просветното министерство. В същото време броят на регистрираните случаи на агресия сред учениците се увеличи двойно за последните две години. Училищата в страната са малко над 4300, само в 22% от тях има назначен психолог. Най-голям е проблемът в Ловеч, Силистра, Кюстендил и Видин, където за цялата област отговарят едва между 5 и 7 специалисти. Като поредна мярка срещу тормоза в училище, от образователното ведомство предвиждат от 1 януари до година да бъдат назначени близо 500 психолози. Работата им е важна не само по отношение на проблема с насилието, но и поради факта, че качеството, доброто взаимодействие между родители и ученици, между родители и учители и психолозите, може да изиграят много сериозна роля в подобряване на комуникациите.
Започва 18-та Генерална асамблея на Международната асоциация на морските университети. Тя ще се проведе от 11 до 13 октомври, а домакин е Висшето военноморско училище Никола Йонков Въпцаров. Висшето военноморско училище Никола Йонков Въпцаров е домакин на 18-та годишна Генерална асамблея на Международната асоциация на морските университети. Общност от университети посветили своята дейност на високото качество на морското обучение и практика и на изследванията в сферата на морските науки. Официалното откриване е на 11 октомври. От 12 започват две научни конференции. Една на преподавателите от морските университети, а друга на студентите от морските университети, като събитията продължават до 15 октомври. Във форума ще участват 212 представители на 48 университета от 33 държави. Основна тема на Генералната асамблея и на съпътстващите две конференции, научната и студентската, е по-нататъчното развитие на морското образование, създаване на единни стандарти за морски професионалисти и търсене на възможности за задълбочаване на сътрудничеството между университетите. Това е един изключително престижен форум за нас. Той показва високият авторитет, който има нашето училище в международните морски среди. Подготвени са над 60 научни доклада в 11 тематични направления. Участват представители от Румъния, Полша, Украина, Грузия, Русия, Турция. За по-малко от 2 дни над 40 души се включиха в кампанията «Дари кръв, вземи билет». Всеки участвал в нея получава билет за един от филмите в програмата на Международния фестивал на червенокръстките и здравните филми, който ще се проведе във Варна от 12 до 15 октомври. Кампанията «Дари кръв, вземи билет» дава възможност на всеки дарил кръв да гледа някои от филмите в 17-я Международен фестивал на червенокръстките и здравни филми, който се провежда от 12 до 15 октомври. Кампанията е традиционна и се провежда в Медицинския университет във Варна. За по-малко от 2 дни в нея се включиха над 40 души. Желаещи да дарят кръв има не само от университета, но и други хора, разбрали за кампанията от техни познати. От няколко години се провежда тази кампания. Тази година, април месец, имаше много голям успех. Около 60 човека дариха кръв единия ден. И се надяваме тази година също да е така. Това е втория ден, в който се организира кампанията. Велизар е на 21 години, учи дентална медицина в Медицинския университет и дарява кръв за трети път. Аз дарявам всеки път, понеже така мога да помогна на хората по някакъв начин. Дори да не знам, че им помагам, все може да се използва тази кръв за нещо. Интерес към кампанията проявяват и със студентите на Велизар. При тях има интерес, който не съм го очаквал да е толкова голям, понеже кой ще дарява кръв толкова младо, които са млади, т.е. извинете. Но когато са в сферата на медицината и решават си да помогнат и се получава един кръг от добрина, така да се изразя. Да. Нещо страшно имаше? Само първи път е страшно, понеже когато видиш на някого изражението, като влиза иглата, понеже аз бях първи път и анатомично направо се приви, аз към нея няма да мога. И като седнах и като много се притесних, и викам не искам. Обаче сложих иглата, не беше страшно. Тази есен Червенокръстският фестивал започна социален експеримент, който цели да се справи с проблема с недостига на кръводаряване в България. Жените с заплата над 1000 лева са два пъти по-малко от мъжете. Дамите у нас получават средно 630 лева, представителите на силния пол 715 лева на месец. В България жените с над 1000 лева месечни чисти доходи от труд са два пъти по-малко от мъжете. Това сочи докладът на Социалното министерство за равнопоставеността на половете. Според проучване, жените получават средно 630 лева, а мъжете 715 на месец. Малко над 11% от работещите от нежния пол са с заплати между 1000 и 2100 лева, докато при мъжете делът на високоплатените е 23%. Почти половината от трудещите се жени са с заплати до 500 лева. Жените имат високи доходи в IT сектора, в банковия, в сферата на енергетиката и далеко съобщенията. Но работа обикновено получават в нископлатените отрасли – хранене, почистване, социални услуги, търговия и шивашка промишленост. По възрастови групи разликата в доходите между жените и мъжете е малка в диапазона между 18 и 32 години.
Причината според експертите е, че двата пола започват първата си работа с еднакъв старт. След това много от жените прекъсват трудовия процес заради децата или семейството, докато мъжете продължават да развиват уменията си. За периода от януари до август тази година износът на България за трети страни се увеличил с близо 17%. Това сочат данни на Националния статистически институт, като основни търговски партньори на страната ни са Турция, Русия, Китай, Сърбия, Македония и Египет. Износът на България за трети страни от януари до август се увеличил с 16,8% в сравнение с същия период на миналата година. Това съобщиха от Националния статистически институт. Стойността на износа е близо 11 милиарда и 700 милиона лева, като основни търговски партньори на страната ни са Турция, Русия, Китай, Сърбия, Македония и Египет. 51,6% износът на България към тези държави обясниха от Националния статистически институт. Оттам уточняват, че най-много сме изнасяли артикули и готови продукти, докато износът на храни спада. Вносът в България също се увеличава, като за първите 8 месеца на годината бележи ръст от над 26% спрямо същия период на миналата година. Страните, от които България е внасяла най-много, са Турция, Русия, Китай и Сърбия. Към новините от света, говорителят на испанското правителство призова днес сепаратистския премиер на автономната област Каталуния, Карлес Пучдемон, да не предприема необратими действия. Иниго Мендес де Виго отправи апела си преди очакваната с огромен интерес тази вечер от 19 часа реч на Пучдемон пред каталунския парламент, в която е възможно той да обяви едностранно независимост на испанската автономна област. Висши представители на Европейския съюз вече предупредиха каталунските ръководители, че ако обявят независимост, испанската автономна област ще бъде изключена автоматично от Европейския съюз. Още от света вижте в следващата хроника. Поне 10 души загинаха, стотици са ранени, а над 20 000 се евакуираха, след като пожари обхванаха повече от 230 квадратни километра в долините Напа, Мендосино и Сонома в Калифорния. Огънят изпепели повече от 1500 къщи и търговски обекти. Много от хората бяха принудени да избягат в средата на нощта от домовете си и нямат нищо, освен дрехите, които носят. В гасенето на пожарите са мобилизирани Националната гвардия и военната полиция на Съединените американски щати. В няколко общини е обявено извънредно положение. Екипажът на руски бомбардировач Су-24 загина, след като при опит за излитане бойният самолет излезе от пистата на военно летище в Сирия и се разби. Екипажът на самолета не успя да катапултира и загина, се казва в съобщението. Руското министерство на отбраната уточни, че катастрофата не е причинила разрушения на земята. Излезе новия трейлър на Междузвездни войни Последните джедаи. Видеото породи силна тревога в много от почитателите на поредицата. В предишния трейлър Люк Скайуокър заявяваше, че е време джедаите да си отидат. Предполагаше се, че той ще е последният, а Рей ще бъде някакъв нов вид защитник на доброто и справедливостта. Само че в последното видео Кайло Рен подава ръка на обърканата Рей, като преди това атакува флота на Новата република с ясната цел да унищожи принцеса Лея, собствената си майка. Отговорите ще разберем на 15 декември, когато е премиерата на поредната част от Междузвездни войни. Отново у нас, за поредна година в България се организира Седмица на вкуса. Инициативата е на Френски институт, Франкофонския център във Варна, съвместно с професионалната гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров. Част от програмата беше кулинарното ателие, водено от френският майстор-готвач Ален Тет. Наш екип беше там. Вижте! За поредна година Френският институт в България, Франкофонският център във Варна, съвместно с професионалната гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров, представят кулинарно ателие. То е част от Седмицата на вкуса, която освен във Варна се провежда и в Бургас. Във Франция Седмицата на вкуса се организира под егидата на Министерството на образованието и обединява местни, регионални и национални инициативи под знака на обучението по вкуса, на кулинарното наследство и хранителните професии. Започва да се прави преди 28 години. Варненската професионална гимназия по туризъм, професор доктор Асен Златаров, се включва в инициативата преди 6 години. Френски институт в България от доста години участва в тази инициатива, като кани известни френски готвачи. Тази кампания се провежда най-вече в учебните заведения.
Кулинарното ателие е водено от шеф-готвач Ален Тет от Франция. Дойдох в България, за да мога да науча българските ученици на нови техники за готвене на яйце и майонеза. Моето голямо желание е да се осъществи обмен на български и френски ученици, като по този начин те обменят практики не само за самото готвене, но и на методите и техниките на обслужване. За новия метод и спецификата за приготвяне на сосове ни разказа ученичката Мария Великова. След като пъхнем крема в сифона, той трябва да се напълни с въздух, като частите се слагат и го оставяме така, че да може да влезе въздух, за да може да тече, като го натиснем ето това. И ето е формичката и за във формата на цветенца, както някъде са се получили. И това е. Най-вече въздуха трябва да играе важна роля. Това нова техника ли е за вас? Да, това е напълно нова техника. За първ път го използвам и ни допада като цяло. Ерик Перотел подари ценна колекция от кулинарни книги. Те ще попълнят библиотеката на професионалната гимназия по туризъм във Варна. Какво ще видите в утро в нашия град на 11 октомври? Какъв е българският модел на земеделие и развитие на селските райони и кои са приоритетите на общата селскостопанска политика след 2020 година, когато ще дойде краят на евросубсидиите? Разговор с Таня Дъбнишка, изпълнителен директор на Асоциацията на земеделските производители в България и доцент доктор Мария Станимирова, ръководител катедра Аграрна економика в Икономическия университет във Варна. Как да подобрим качеството на живот в града си? Как да преодолеем неудобството, страха и предразсъдъците от общуването с хора със специални нужди? На какво да наблегнем в образованието през 21 век? Отговорите на тези и други въпроси ще научим след 8 часа и 30 минути от Поли Захариева и Ивелина Гаджева, организатори на първия технологичен 72-часов маратон Том във Варна. Минутите за култура ще видите срещата на Кирил Аспарухов с български актьор Атанас Сребрев, който има над 100 участия в холивудски продукции «Зад океана». И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052-303-306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черноморе. В 20 часа започват спортните новини с водещ Красимир Николов. От мен и целият екип. Хубава вечер!